всички. Коментар за меч. Прво повреме беше не така, така как сме искали и аз, и помощници, и момчета. Мисли сме на друг начин, не бяхме ниска добро влезли в игра. Що ради нас, ради наша грешка и що ради противника, кой играл много добро прво повреме. Той вземам, прво повреме вземам на као моя кривица. Аз съм го поставил пари играчи на свирална природна позиция. И така да сме промяли второ половина, искали сме, договорили сме се с момчета да идемо от първа минута агресивно, да играмо ток, да оставимо тока на земя, да градимо игра, да креирамо шанси и всичко то, що сме договорили се, беше от второ половина много добро, доволен съм. Само фалеше гол, остава всичко, беше феноменално, като видим колко шанси сме имали, колко ситуация от 16 метра от противника и ние сме дозволили противнику да прече нити в полица на наш терен, све у посед на наша топка и мислим да екипа живи и да има добро квалитет. Въпроси, колеги, да? След победата над Етър, преди няколко седмици, казахте, че Локомотив ще се бори за първото място. От тези два мача с Дунав и сега сякаш ги изиграхте така по-премирено с експериментални състави, и примирихте се с второто място, така да кажем. Не атакувахте първото. Няма никакво значение, големо значение. Нормално да искаш да победиш на човек. А няма никакво значение 21-я или 2-ри. Отбори се всички, казва се на 50-50% и може да бъде по-добро да си, може би, втори него първи. Али казва съм, искам да победим и днес сме искали да победим. Само некогаш и трябва и малките срече. И това да не сме имали да се. Негативните резултати, равенства и загуби продължават да се трупат на вашата сметка, на сметка на Локомотив Пловдив. Победите стават все по-малко, публиката става все по-малко. Как ще това сличане надолу, как ще дигнете отбора точно за баражите с Славия, с Черноморе, с Септември, най-важните мачове, няма ли да натежат тези загуби? Как ще да дигнем отбора, ваше прашане? Отбор се дигна сам, това проблеме сами от себе, ами се да има позитивна енергия, момчета, да отбор живи, да са един отбор, един тим и да се бори един за друг. Уз то играю много добър футбол и то се видело в цяло проблеме. Значи, само трябва да го пребацимо на цел меч и надам се, че това да се случи в прав момент от бараж. Липсата на голмайстор ли е голямата хлеса от тази Локомотив Пловдив? Голмайстор иска се. Всички искат да найду голмайстор. Не така лесно. Голмайстор се роди или се народи. Или го найдеш или не найдеш. Мислим днес и малките срещи трябва да бъде тук. Вратар беше много добър от септември. Ама кажа, този момент днес не е толкова важно. Нормално искам да победим меча, да биемо. Като загубиш за таква игра, онда не е проблем до игра. Христо Крушевски, видяхме, че на трибуните, разговаряхте ли с него преди матча за нови футболисти, за преподписване на договори на изтичащите договори? Имахте ли този разговор, проведохте? Да, имам разговори с играчите и преди матч, и после матч говорили и всичко, че да организираме така да бъде най-добро за Локомотив Пловдив. А говорихте ли за вашето бъдеще? Даден ли ви е свобода? Така да избирате футболисти, да се разпореждате с цялата спортно-техническа власт или има някаква неяснота за вашето бъдеще през лавито и... Као до сега. Значи консултирам се, що е възможно с спортски директор, за преселник и облучим заедно всички. Као до сега. Какво е състоянието на Елко Перов? Не сме още сигурни 100%, али, кажем, беше първо повлияние, беше са та... ситуация са Езе, ситуация са Илко Пиго. Нормално да не баци отбор малки цели назад и да ни е лесна ситуация. И второ половина се извукли. Надам се да е всичко добре. Пак ще си повторя въпроса при това свличане надолу, особено резултатите, без значение дали сте правили експерименти или не, имате ли козове, които да извадите за плейофите срещу другите отбори, когато започна елиминацията? Имамо. Се види да имамо. Имамо добра квалитета, имамо добро игру. И тоа што съм, кога съм дошел до Локомотив Пловдив, съм казал, искам да играмо по-добро. Тоа е први задатък, сме го да направили всички заедно.
и Бараж е една специална ситуация. Аз съм такъв играч, играл съм често и то е, поготово къде е 50-50, къде не е квалитета опитна, важна е мотивация и среча на тази ден. Днеска, примерно днеска, може да бием 2-3, защото би било реално, къде гледам от второ време. Ние сме карали гол и то е. Може би това бараж да нам се отвори. Дай Господ си.